Как да не губим мускулна маса в прехода и по време на менопаузата? Запазването на мускулна маса трябва да е приоритет номер 1 за всеки, който се вълнува от дълголетие. Ако след 30-та си годишнина губим по 10% от мускулната си маса на десетилетие, то след менопаузата губим по 2-3% всяка година. Трябва да увеличим силовете тренировки или много от дамите да се запознаят с тежестите за първи път. Сега е момента да следим какво ядем, но не да смятаме калории, а да смятаме по 2 грама протеин на килограм от теглото ни. А ако имате затлъстяване, тази цифра е по-малка, но може да се смята на база желаното ни целево тегло. Аз съм голям фен на тренировките с вибрации за цяло тяло, защото пестят време и освен за мускули, работят и за кости, хормонален баланс и подобряват баланса на кръвообращението и лимфната ни система. А приемът на подходящи хранителни добавки като менопоин баланс могат да доведат до още по-добри резултати за възстановяване на целия организъм.